Отново имаше регистрирани случаи на птичи грип, някакви апокалиптични случаи, в които баща и син влезли в болница, защото редовно си ядяли мъртви птици от Бургаското езеро Вая и взели, че влезли в болница. Но истината е, че това с мъртвите птици се оказа не просто слух, а факт. Последните случаи на открити мъртви птици в Бургаско, носители на вируса на птичия грип, предизвикаха тревога, естествено, сред стопаните на пернати животни и въобще на местните власти и хората, живеещи до големи водоеми. Областната епизоотична комисия в Силистра беше сред първите, които предприеха мерки срещу евентуално разпространение на птичия грип в региона. Най-вече поради наличието на резервата Сребърна и река Дунав. Извън обичайните мерки, откъде идва най-голямата опасност за разпространение на този вирус, вижте още нещо в следващия материал. Освен пеликани, в резервата Сребърна гнездят над 220 вида редки птици. За радост, охранителите, които са всеки ден в езерото, са категорични, че през последните седмици мъртви птици в екосистемата не са констатирани. Сред набелязаните превантивни мерки на заседанието на областната епизоотична комисия най-много са предвидените проверки, наблюдения и засилен контрол при търговията с птици в селските дворове, уведомяване при наличие на мъртви животни. Проблемни зони могат да се нарекат по-големите водоеми и река Дунав. На всички е известно, прелитащите птици обикновено там, къде почиват или остават за живеене. Все още нямаме масов прелет. Основното правило е контрол на птиците при движението, да няма голямо движение на птиците по населени места, фуражите да са на закрито, за да не могат да бъдат замърсени от прелитащи птици и личната хигиена. Заедно с това, все повече специалисти са на мнение, че опасността за здравето на хората от птичия грип е преувеличена. Оказва се, че термичната обработка на птичето месо и елементарната лична хигиена са достатъчни да държат вируса на това заболяване далеч от човека. Радвам се, че този път имаме министър на земеделието, който адекватно реагира на случаите на птичи грип. Защото предните министри забраняваха лова на диви птици в цяла България, което според мен беше много голяма грешка. Създаваше се напрежение между ловджиите и отделно, че след като се забрани лова в цяла България, създава се напрежение и между населението. Защото, нали знаете, като чуят в цяла България се забранява лова на птици, оттам нататък каква е реакцията на обикновения човек. Така че, според мене, няма никакъв проблем за населението във връзка с заразяването с птичи грип. Има обаче битови практики, които макар да се забраняват от закона, са траен навик в живота на хората на село и сред ловджиите. И тяхното прекратяване е най-ефективната битка срещу разпространението на вируса. Тази мярка аз я предложих още преди повече от 10 години. Тя беше влязла в националните мерки, които са за превенция срещу разпространяване на заболяването птичи грип, т.е. да скъсаме веригата между предаването на това заболяване между дивите птици и домашните птици, а именно това е всички отстреляни диви птици, тяхните вътрешни органи, тяхните субпродукти да не се дават за консумация на домашните прасета и на домашните птици. По този начин можем веднага да прекратим именно тази верига на предаване на заболяването от дивите птици към домашните. И накрая, за сега опасност от разпространение на птичи грип в крайдунавска Добруджа няма, но хигиената и контролът си остават най-важните мерки и трябва да продължат.